Добро утро, уважаеми дами и господа! Този красив, слънчев 16 септември. Знаете, това е голям празник за всички в България, в Стара Загора също. Екип на телевизия Загора се намира в двора на средно училище Иван Вазов, където само след броени минути ще бъде открита новата учебна година в изцяло реновираното училище. А в него започват училище 822 деца. Нови кабинети, асансьор, два нови физкултурни салона, интерактивно обучение, дъски, нови технологии във всяка учебна стая. Първият учебен ден ще посрещне над 1450 първокласници, а общо 14700 ученици в община Стара Загора ще чуят днес учебния звънец. От нас красив празничен 16 септември! Алис! Верно! За посрещане знамето на училище Иван Вазов! Равнение на дясно! Знаменната група! Холом! Марш! Вдигане знамето на Република България. Мирно! Скъпи първокласници, съученици, уважаеми учители, родители и гости, ето че отново дойде 15 септември и трябва да започне новата учебна година. Да, ние днес сме щастливи и усмихнати. Желаем да се учим и да постигаме нови върхове в родното училище. Готови сме да открием новата 2019-2020 учебна година в ремонтирана, санирана и обновена сграда. Изпълнен сек от многогласен, от септемврийското слънце озарен, начало на живота ни прекрасен, как радостен си, пръв учебен ден. Отново за учебната година разкри училището днес, брати. Звъни звънец из цялата родина, села и градове, навред канти. Най-хубавия час от всички часове е онзи утренен и ведър час, когато те звънчето призове да влезеш с другарите си в клас. Най-хубавия път на този свят е онзи път, по който крачеш ти, за да отвориш школските врати. Днес гости на нашето тържество са господин Живко Тодоров, кмет на община Стара Загора. Госпожа Пенка Чавдарова, началник отдел образование в община Стара Загора.
Доктор Антония Тодорова, началник отдел здравеопазване и социални дейности в община Стара Загора. Господин Делян Иванов, секретар на община Стара Загора. Господин Николай Диков, общински съветник. Господин Драгомир Дерменджиев, началник инвеститорски контрол в община Стара Загора. Госпожа Татяна Димитрова, началник на УРО Стара Загора. Госпожа Милена Йодова, експерт в УРО Стара Загора. Госпожа Мария Цоловска, експерт в УРО Стара Загора. Господин Иван Желязков, експерт в УРО Стара Загора. Госпожа Деяна Димитрова, експерт в УРО Стара Загора. Господин Митко Пеев, експерт в РУО Стара Загора. Господин Кузман Кузманов, експерт в РУО Стара Загора. Госпожа Боряна Карамихова, юрист в РУО Стара Загора. Господин Калин Русев, управител на Зара Строй ООД. Господин Пенчо Пенев, управител на МНХ ООД. Госпожа Мария Жекова, управител на АТЕПЛАСТ ООД. Отец Иван, от църквата Света Троица. Госпожа Славина Бонева, представител на училищното настоятелство. Госпожа Дарина Бонева, председател на Обществения съвет. Доктор Иван Аяров, председател на Народното читалище Климент Охридски. Гости на днешния празник са и директори и учители. Господин Николай Лазов. Госпожа Желка Карашманлъкова. Господин Георги Иванов. Госпожа Ирина Танева. Госпожа Елена Нейкова. Госпожа Донка Крайчева. Господин Иван Желязков. Господин Кирил Кирилов. Госпожа Екатерина Стърджиева. Госпожа Величка Танасова. Господин Райно Вале. Госпожа Ирела Маринова. Госпожа Ганка Владова. Господин Степан Владов. Госпожа Динка Михалева. Госпожа Недялка Колева. Госпожа Иванка Шилянова. Госпожа Богомила Георгиева. Госпожа Марата Киева. Госпожа Николина Батова. Днес сред нашите специални гости е отец Иван от църквата Света Троица. Благодарим му, че уважи поканата ни да бъде част от нашия празник. Той ще извърши освещаване на обновената сграда. Благословен Бог наш, всегда ни ни присне увек и веков. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, дори Твоето царство, да бъде Твоята воля, както небето те на земята, не същия ни хляб, да ни днес. И проси нам дълговете ни, както ни прощай нас дължници. И ни въвежда в изкушение, но избави ни от лукави, защото Твое е царството и силата и слава на Отца и Сина и Светия Дух. Сега и винаги и по веки веков. Не Господа да се помолим. Яко свят си Боже наш, Тебе славу силаем. Отцу и Сину и Святому Духу ни ни присне у веки веков. Премудро трудно станем правилно да изслушаме Светото Евангелие. Божието мир да бъде с всички пак. Евангелие от Евангелието Иоанна Богослава. В Иерусалим приоси и получителя Кахални по еврейски нарушена битета, която има вет пред Тора, всеки ще взял нощни болни, слепи гроби и съртали, които жеха се разрежда завтра. Защо Ан Богослава приеда в нея нашето памето и разрежда врата и който прогрежда нарушено врата. Здравия, вършеска, каква са болеста, бе на него.
за да бъде тая вода лечителна за душите и телата и прогонваща всяка съпротивителна сила на Господ, разсипнули. Господи, помилуй! За да и се изпрати благодата на избавлението и благословението Йорданово на Господа, да се помоли. Господи, помилуй! За всички, които търсят от Бога помощ и защита, на Господа да се помоли. Господи, помилуй! Като се изпълним със всички свети и пресветата, пречиста, преблагословена, славна бъде все наша Богородица и винаги Дева Мария, нека сами себе си един друго и целия наш живот на Христа Бога да отдаде. Господи, защото Тебе да всяка слава, чест и поклонение, да Отца и Сина и Святия Дух сега и винаги и във веки веков. Амин, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. Боже великословни, който прави за Твои чудеса, дори сега бъди ко правите си, които се молят и прати Светия Твой Дух, да освети тази вода. И да напремаш и тези Твои ръби, които се учат в това училище, премахна страданията, прошка на греховете, изтрени от болки и освобождени от всяко злато и освобождаване на това училище, отчистване от всяка скорнота и прогонване делско върство, благословено и прославено. Причното ви колепно Твое име, на Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги и по веки веков. Амин. Господа, Господи, помилуй. Господи Божи, Създателю наш, Ти си растил нам човеци с Твой образ и си открил премъдростта си на младенците. Ти си дал премъдрост на Твоя пророк Самуила и на Твоя помазаник Соломон, на Тебе вечната и божествена истина. Усърдно молим и усил погни върху Тие деца и спрати Духа на премъдростта и разума, Духа на познанието и благочестието, Духа на Твоя страх, отвори ума им, за да възприемат силата на Твоя закон и успех, да изучават добрите и полезни науки. Избави ги от всяка вражеска зла умисъл, запази ги твърди православната вяра, душевна чистота и цяло мъдрие, насочи волята им към изпълняване на Твои си заповеди и придобиване на добри и полезни навици. И така, подготвени чрез Твоята премъдрост и като преуспяват, добродетелния живот и полезното знание, да станат носители на Твоето учение, да поживеят в мир, радост и всяко благополучие, и със все да станат наследници на Твоето вечно царство, сега и винаги, и във веки веков. Спаси Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, поведи православному Богу. Традиция даваме най-напред думата на директора на нашето училище, господин Динко Цвятков, за да открие новата 2019-2020 учебна година. Уважаеми ученици, родители, колеги, Тодоров, госпожо Димитрова, скъпи гости, за мен е чест да ви приветствам с откриването на новата учебна 2019-2020 година. Скъпи ученици, днес вие ще прекрачите сградата на обновената ни сграда. Ще продължите да бъдете ученици на училище с 178 годишна история. С помощта на вашите учители вие ще черпите знания от красивия свят на науката. Скъпи учители,
Нека чрез съвременните технологии да образоваме, да възпитаме и да научим нашите деца да бъдат умни, креативни и активни. На родителите искам да благодаря за доверието, че се записаха децата при нас. И не на последно място. За ремонта, за обновяването на сградата на училището изказвам огромната си благодарност на община Стара Загора в лицето на господин Живко Тодоров. Нека го аплодираме. Господин Тодоров. Благодаря ви. Здравейте, малки и големи старозагорци. За мен е голяма чест да съм днес при вас, да присъствам на първия учебен ден именно в училище Иван Вазов. Не само защото сградата е обновена и средата е променена, вие това го виждате. Това е само 50% от всичко, което трябва да има в едно училище. Останалите 50% сте всички вие. Учениците, родителите, учителите, които съм сигурен, че ще дадат един завършен вид на едно елитно старозагорско училище, каквото е Иван Вазов. Аз съм благодарен на директора и на целия екип на училището, на всички хора, които са тук днес, защото благодарение на тяхната подкрепа и разбира се на усилията на учителите, които преподават в училището, можем да кажем, че СОУ Иван Вазов е едно от предпочитаните училища в Стара Загора, особено с една такава прекрасна база. Така че ви пожелавам успешна година, пожелавам ви вашите ученици да бъдат сред най-добрите в Стара Загора, а защо не и в страната, и на всички родители, ученици и учители пожелавам да бъдат живи и здрави и да се радват на този детски глъч и смях, който чуваме, защото това е най-голямото щастие, което всички имаме в момента. Да правим всичко, което зависи от нас за тези прекрасни старозагорски деца. Благодаря ви, по пътен вятър! Получихме поздравителен адрес от 44-то Народно събрание и Комисия по образованието и науката. Уважаеми учители, директори и родители, уважаеми социални партньори, приятели и съмишленици, училището е книга, в която всяка нова учебна година разлистваме следващата страница. И се надяваме, и намираме, и вярваме, и се стремим, и търсим. Създаваме нови личности, нови лидери, нови хора. Защото цялата книга е за знанието, което честваме с началото на поредната учебна година. Позволете ми в качеството на председател на Комисията по образованието и науката в 44-то Народно събрание да спазя традицията и да се обърна към всеки един от вас в първия ден на учебната 2019-2020 учебна година. Уважаеми учители, вярвам и зная, че нито един делник не може да спре истински призваните да преподават. Времето, в което живеем, ни притиска с информация, с изисквания, с непрекъснатото още и често крие под купищата от бумаги истинското уважение към учителският труд. Векът на дигиталните технологии, в който всичко е уж лесно, ясно и бързо, има нужда от някой, който винаги може да намери отговорите. И това е учителят. Нека делникът не заглушава професионалните ви възможности. Използвайте всички инструменти, които ви дава законът и професионалната квалификация, за да правите това, в което сте най-добри. Да вдъхновявате и водите към познание и да изграждате личности. Уважаеми директори, вярвам и зная, че един лидер може не само да чертае бъдещето, а и да го създава. Не позволявайте на административните правила да сковават вашите професионални умения, да съзирате новото и да му давате път да се развива. Пазете нормите на свободната воля. Борете се за професионалното и личностно развитие на всеки ваш колега-учител. И бъдете онзи, който прави от родителите най-добрите партньори на училището и детската градина. Защото вашата работа е тази,
която определя какви ще са учениците на вашето училище и на нашия ден. Уважаеми родители, помнете, че училището е свят дом, в който се влиза с уважение и респект. Това е дом на знанието, в който вашето отношение, грижа и помощ са съществени. Вашият пример е от изключително значение за децата ви. Той е първият урок, който те научават. Не забравяйте да го предадете. Скъпи деца и ученици, зная и вярвам, че ви предстоят седмици, в които всеки ден ще е приключение. Помнете, че научените уроци не остават заключени във формулите, стиховете, дефинициите, нито в написаните есета. Те са в новите приятелства, в откриването на възможности, спечелените състезания по добро, в умението да помагаш на другите и най-вече в това да порастваш със свободен ум. Учете, мислете и играйте. Уважаеми социални партньори, приятели и съмишленици, нека делата ви за добруването на училището да са водени от разбирането за опазване на националните ценности в модерния дигитален век. Желая ви непримиримост към грешките от ежедневието и творческа воля, за да виждате пътя в бъдещето. Честита нова 2019-2020 учебна година на всички! И нека помним, че училището е книга, чиято страница пишем заедно днес, а утре ще ни бъде прочетена. Милена Дамянова, председател на Комисията по образованието и науката в 44-то Народно събрание на Република България. Получихме и други поздравителни адреси от РУО Стара Загора и Тракийски университет, педагогически факултет. Днес родината ни е по-пъстра от всякога, защото е изпълнена с много детски усмивки, щастие и трепет в сърцата на всички малки и големи. Днес цяла България празнува. Чуйте песента «Моята България», изпълнена от Даниел Йовчев от 4-ти Б клас. Уважаеми зрители, нека още веднъж да пожелаем на добър час на всички ученици, учители, родители на този прекрасен 16 септември. Бяхме наживо от тук, от двора на Средно училище Иван Вазов, където ви показахме откриването официалното на новата учебна година. Останете с програмата на телевизия Загора. В 10:30 започваме откриването на учебната академична година в Тракийския университет Стара Загора. Красив ден!